Сега на телефона е бившият депутат Славчо Велков, който казва, че има да получава от господин Антон Тодоров известна сума пари, но 6 месеца не може да го открие, за да си получи тези пари. Така ли е, господин Велков? Първо бих искал да ви поправя, че аз имам да получавам, но че той ми дължи тези пари. Казахте да бъдем дискретни. Те са над 1000 лева, видимо, дори и доста повече. И са в резултат на това, че той загуби две последователни дела в Софийски районен съд и в Софийски градски съд, като последното е от 17.7, т.е. 17 юли тази година, където ясно е постановено, че Софийски градски съд потвърждава решението на Софийския районен съд, т.е. отхвърля неговият иск и той следва по всички правила на законодателството на Република България да ми изплати тези пари. Това, което чувам от разговори с други колеги, че той е загубил дела и срещу тях. Мога да ви кажа професор Румен Гечев, Валери Жаблянов, още един, на който също не е платил това, което се полага, но господин Дико, вие ме познавате, аз съм български офицер, не си оставам коня в реката и ще направя необходимото да си получат тези пари, където и да е господин Тодоров. Вярно е, че не може да го откриете 6 месец? Не е 6 месеца. 5 да е. От 17 юли до сега, откакто излезе решението, не са 6 месеца, да кажем няколко месеца. Но интересно, че той вече, аз се опитах да намеря дружествата, в които той участва, той е ликвидирал своето участие, няма адресна регистрация в София, но няма начин той да не бъде намерен, защото имам тези възможности и естествено, че частният съдебен изпълнител ще му връчи съответната покана и той ще трябва да си плати, разбира се, с лихвите. Окей. За да сме неясно, той искаше да ви съди за ваше изказване, само че вие спечелихте делото. Не за това става дума, като казвам. Значи той заведе дело за мое изказване от парламентарна трибуна, когато се гласуваше и течаха дебатите по освобождаването на бившият председател на парламента господин Димитър Главчев. И подкрепен там от неговият съратник, той му беше и свидетел по делото в районния съд, господин Спас Гърневски, нанесе страхотни обиди от трибуната за потънали ръце в кръв, за нашите родители как били клали техните и така. И това, разбира се, предизвиква моята ответна реакция, че преди да говори за нашите родители, би следвало да погледне и своя родител. И изнесох данни, които съда призна за верни. За неговия, съжалявам, че ще кажа, покоен вече родител. Така че това е положението. Който е осъден, доколкото знам, данните са, че той е осъден за много тежко престъпление, което е извършил баща му. Съда е преценил съгласно член 116 от наказателния кодекс. Че редакцията към датата на деянието е за убийство. Ще ви цитирам даже. По начин или със средства опасни за живота на мнозина, по особено мъчителен начин за убития или с особена жестокост. След това за извършено по хулигански подбуди и там вече едно акумулирано наказание, че 7 години осъден за лишаване от свобода. Сега не бива вече да говорим за покоен човек, но аз съм говорил за негов роднина, а не за него самия. Да, и съдът преценява, че това, което съм говорил, не се отнася за господин Тодоров, нали? И че трябва да се прави разлика между съобщаване на факти и даване на политически оценки, изразяване на мнение от една страна и обида към конкретна личност от друга. И в края на краищата съдът преценява на база предоставените справки от регистрите, че
аз съм казал истината и че съм прав. Нищо особено. Тук въпросът е друг, че вашият колега в кавички, господин Тодоров, нееднократно заявява, и то от екрана, той води някакво предаване там, никой да не се опитва да го съди, защото неговите адвокати били много скъпи и никой не може да го осъди, и нашите не са евтини. Това добре. Е което мога да ви кажа. Окей, добре, благодаря. Антон Тодоров се опитва да съди и друг един депутат, професор Румен Гечев. Делото е минало на първа инстанция. Какви са резултатите, господин професоре? Резултатите са положителни за нас и са неприятни за господин Антон Тодоров, тъй като неговите твърдения, че изнесените факти в интервю, в което аз взех участие, се оказаха верни. След проверка на районния Софийски съд. И сега? И сега господин Тодоров би трябвало да се извини, защото той подведе своите слушатели, своите читатели и в парламента, защото господин Антон Тодоров, както знаете, отпада серия от нападки, направи към първо членове на партия ГЕРБ в неговата книга Шайката, където в голяма дълбочина се занимаваше с семействата на водачите на ГЕРБ, след което като влезе в парламентарната група на ГЕРБ, насочи своите серия от атаки към представители на левицата и на практика, доколкото виждам от решение на Софийския районен съд и от моите колеги Жаблянов, а също така и от колегата Велков, разбирам, че господин Тодоров удари на камък и трябва да преживее едно дълбоко разочарование, което му поднася не друг, а българския съд. Имате ли представа, той предполагам, че обжалва решението? Възможно е да обжалва. Има това право. Живеем в демократична държава. Специално делото с неговите обвинения към мене за обиди и изказване на неистини, както твърди той, може да отиде и на втора инстанция, ако той пожелае, но моят така юридически екип е категоричен, съобразявайки се с заключенията на другите дела, които минаха, че той няма никакъв шанс, тъй като правото е на моя страна, поради това, че фактите, които съм изнесъл в медиите за част от неговото семейство, се оказват 100% истина, потвърдена с факти, с подписи, с печати от съдебната система на България. И сега чакаме да видим как развитието нататък. Доколкото разбирам, пари не очаквате, защото вие имахте насрещен иск срещу него, еднакъв на неговия, но съдът е решил да няма съдеб, да отпадна съдем, да искаме и от двете страни, майче, доколкото знам. Точно така. Съдът е решил да нулира двете претенции по отношение на тези 15 000 лева, които бяхме завели един срещу друг, но искам да кажа и това, че според нас изглежда, че господин Тодоров е вероятно опитвал и да печели от тези процеси, тъй като се оказва, че той в съдебната система е завел множество дела, които ако бяха така завършили с успех в негова полза, той сигурно щеше да стане милионер. Но няма да стане милионер, напротив, може да му се наложи да тегли от спестяванията си, тъй като доколкото разбирам, той според моите колеги им дължи средства и те полагат усилия сега да намерят неговата настояща адресна регистрация, за да могат да си получат компенсациите чрез частен съдебен изпълнител. Но колегите мислят, че могат да ви дадат по-точна информация. Добре. Благодаря. Това беше професор Румен Гечев. Господин Жаблянов, докъде стигна съдебната сага с вашия бивш колега в парламента Антон Тодоров? Тя съдебната сага приключи в моя полза. Господин Тодоров беше осъден на три инстанции. Самото дело, което заведе, изглеждаше странно, но при него това е по-скоро хобби, отколкото трудно ми е да преценя какво.
искаше, беше заведен иск за обида. Но всъщност ставаше въпрос за мое изказване от парламентарната трибуна вътре в самата зала, така че аз самия не разбрах точно какво е съдържанието на този иск. Беше по повод на прочетена от него декларация от парламентарната трибуна, след което аз взех думата от името на парламентарната група на БСП и определих декларацията като неуместна за българския парламент. Но той се беше почувствал обиден. Колко пари искаше? Моля? Колко пари искаше? Мисля, че за 15 000 лева беше иска. Понеже го нямам пред мен в момента, по памет говоря, но да, беше за някаква такава сума. И сега колко имате да взимате от него? Съдът е присъдил съдебните разходи, те са някъде около 2000-2500 лева. Става въпрос само за адвокатските комодари. Да. А вие търсите ли си ги тия пари и по какъв начин ги откри? Оказва се много трудно. Много трудно се оказа, защото се оказа, че господин Тодоров няма никакви приходи. И частният съдебен изпълнител, който е ангажиран, наистина е изправен пред много сериозна трудност. Каза, че господин Тодоров или не работи, или не се издържа, или няма приходи от никъде, но това не му пречи да съди половин България. Странна история, много странна история. И сега? Ами, разчитам изцяло на закона и на възможностите, които са предоставени чрез закона и чрез българските нормални съдебни институции и власти да се съберат тези средства, за да бъдат изплатени на адвокатите, които са били ангажирани. Решението от кога е? Може би от преди месец някъде. Mm-hmm. Да. Yes. На три инстанции, нали? Аз говоря, yeah, че имам съдебно решение след три инстанции, тъй като докато не минат всички етапи на съдопроизводството, се въздържам да коментирам. Окей. Okay. Еми, да, добре, ще чакаме да видим какво ще държим връзка, да видим и кога и ще бъде ли открит и за какво става дума, защото той иначе... Вижте, аз имам едно такова разбиране, че след като предприема човек такава стъпка, нали, би следвало да може да поеме всички рискове от нея. Нали? И да спечели, и да загуби. Особено пък, когато така заема позицията на морален обществен съдник, все пак трябва да има, освен думите, трябва да има действие, трябва да има покритие, съответствие между думи и дела, както се казваш в едни други времена. Добре. Благодаря, уважаеми зрители. Това беше господин Жаблянов, който продължава да е депутат в този парламент. Дадохме ви вкратце историята на трима депутати, срещу които господин Антон Тодоров е завел дела, но и в трите случая е загубил. В единия чухте ги, на различен етап са делата, разбира се, но ще продължим да следим това, което ще става за бъдеще при тези три казуса. След като разбрал, че темата Антон Тодоров и съдебните му саги ще фигурира в днешното издание на Евродиков, днес Джуди Халваджан, продуцента на Господа на ефира, ми се обади със следната информация. Той каза, преди около 2.5 години пуснахме един клип, посветен на господин Антон Тодоров, и след което той тръгна да ни съди. Първо да видим клипа. Кафялото присъства и в днешната ни рубрика като две капки боза. След поредицата скандални снимки с нацистски поздрави и униформи, наши зрители ни сигнализираха, че са открили невероятна прилика между известен нацистски водач и наш действащ политик. Кои са те? Вижте. Че отдавна плачат да ги отворим. От едната страна на кривото огледало стои един политолог, който сме свикнали да виждаме размахващ документи по телевизионните студия. Антон Тодоров! Съм донесъл малко документи. Не искам да покажа още един документ. Документът е убийствен. То
Тодоров е завършил политология в Софийския университет. Има редица публикации в пресата и е автор на няколко книги. Една от които е с заглавие «Шайка», «Бойко», «Росен», «Цецо» и другите. Политологът явно е претърпял катарзис, защото въпреки убежденията си, отскоро е депутат именно в редиците на «Шайката». Промяната в моето отношение към ГЕРБ получи пресечна точка с една много активна промяна на тяхната политика. Чига, бе! Антон Тодоров си има двойник. И то не кой да е. Неговият двойник е Хайнрих Химлер. Идеално! Всички са наясно, че Химлер е политик от нацистка Германия, втори по важност след Хитлер. Ужас! Заемал е куп длъжности. Строил е концлагери и отговорен за смъртта на над 6,5 милиона души. Затова е странно, че родният политолог и отскоро политик е решил да си докара точно същото мустаче. В края на Втората световна, Химлер също претърпява катарзис. Губи вяра в победата на Германия и се опитва да преговаря с представители на САЩ и Великобритания. Двамата толкова си приличат, че Химлер няма да има никакви проблеми да изиграе ролята на новия депутат Антон Тодоров в парламента. Вие ако прочетете дисертацията на Борисов, знаете ли за какво става дума? Човек с чувство за хумор, изключително интелигентен. Как? А Антон Тодоров идеално може да замести всеки актьор за ролята на Химлер. But you know, there are some people who would say that such an operation could make the charge of the Light Brigade look like a sensible military exercise. Няма разлика. Антон Тодоров и Хайнрих Химлер като две капки поза! Да внимава на какви партията ходи. Че не се знае после какви снимки ще излязат. Скъпи приятели, ако и вие забележите очебийна прилика между популярни личности, сигнализирайте ни, защото за нас приликата е Юбе Халес. Тоест над всичко, каквото е и Димитър Пенев за българския футбол в нашата... Нашия изпортен свят. А може и нашата изпортен свят. Ми тя си е наша. След съдебна сега продължила около 2 години и половина, продължи Джуди Халваджан. Господин Антон Тодоров не е успял да осъди господарите и както се случва в такива случаи, този, който не е успял да осъди ответника, той трябва да заплати съдебните разноски по делото. И Джуди допълва, вече 6-7 месец се мъчим да издирим къде живее, къде можем да го открием господин Тодоров, само че той е неоткриваем, защото търсим си парите не заради парите, а затова, че този човек трябва да се научи, когато има задължение да ги изплаща, завършва темата с съдебните препирни между господарите и Антон Тодоров. И накрая, още едно изречение от Джуди Халваджан, скоро, казва Джуди, очаквайте Антон Тодоров отново да бъде герой на наше разследване.